да. Не, за нас е другото, което е вътре на другите. Чакай, тези може да се изтръшкат. Не виж как се отваря с това. Виж как си надига шията и лапа културно. Остави го малко! Като гълта. Кой го оставя? Аз виждам, че гълта. Не спира да го гледа. Пизди всичко. Докато това не. Не. Това не е малкото и Това не е натястото. Ето как се охова на студа. Гледа го, почва да дави. Не съм така. Ма вече не се поливат така. Понаучиха се явно. Виж колко е мръсно. Трябва да ги измием само. Ти като ги измиеш не трябва, ти трябва с ногче всяко едно по едно да ги изчистваш.